Кое е най-скъпото нещо, което съм чупил? Е, Субарото? Слава богу, Субарото е най-скъпото нещо, което съм чупил. Но бюрото си счупих. То е лайк 7K и е почти непоправимо, защото няма части за него вече. BMW-то съм си чупил, ма то е по-ефтино от бюрото. Какво пък си му чупил пък на Субарото? Е, ударих една кола на един светофар на румънското посолство. Престроявах се от една лента в друга. Светофара е зелен, трафика върви. Престроявам се, поглеждам зад себе си, защото винаги поглеждам, за да проверя сляпата точка на огледалото, да не се престроява някой едновременно с мен и да се ударим. И поглеждам през рамо, продължавам да се престроявам, а буквално за една секунда поглеждам напред, колата пред мен е спряла на зеления светофар. И докато се усета, му влязох в багажника на чичето. Какво пък бюро за 7K? Сега ще го покажа. Имам снимка във Facebook от едно време, за да добиеш представа. Значи, аз съм 2 метра, като си протегна ръцете, пипам на 2,70. Това стана и при мен преди 2 месеца. Да, случват се такива неща. Затова имаме гражданска отговорност. Да видите колко ми е голямо бюрото. Толкова е голямо. Такова стендъп бюро изправа се с бутоните, как успя да го счупи. Ами, мисля, че моторите се бяха износили и единия спря да се качва нагоре, денивелира се и не можеше да се оправи. Та това ми е бюрото. Инсейн бюро е, тежи 250 кг. Тук, между другото, той изглежда много по-малък, отколкото е. Не, просто бюрото е огромно. Да, бюрото е огромно, точно за това изглеждаш толкова малък, защото бюрото е много огромно. Мореме, то се виждате, а тази стая също е голяма, да се вижда размера на паркета. Твоето бюро се рекламира за 1000-2000 лева, верно? Е нормално. Къде? Къде? Искам да ми го изпратиш същото, защото моето е къстъм. В смисъл, аз съм си избирал къде да му е мястото за wireless charging порта, къде да са му вградените разклонители. Не го ли счупи наскоро? Да, миналата година на 24 часовия стрим се счупи. Я мръднете назад сега, яко. Яко назад. Пази краката, ачо. Това троши колена. Обръща капачки. Ония мотори са се преебали. Е, сега си еба майката. О, това е много лошо. Това е бюрото. Е, сега си еба майката наистина. Има лагер от лявата страна, лагер от дясната страна. Десния лагер е спрял да работи. Да, т.е. бюрото се наклоня само на една страна. Не слежи го в това. Копеле. Е, сега си еба майката. Е, сега си еба майката. Единия мотор е заминал. Е, това какъв хуй. 7 години. Така, ще повдигна цялото бюро от оня край. Копеле! Паднаха ли въглените по земята? Бързо вода, бързо вода, бързо вода! Не, те няма да са такова. Ми преява се просто. То нещата на бюрото, значи компютъра е 40 кг, мониторите са със стойките са някъде 30, смисъл има може би 90 до 100 кг на бюрото, като сложиш отзад и пулта и нещата. Плота е 200 почти, значи да речем 370 кг, 270 кг да тежат нещата на плота. И моторите явно се бяха амортизирали и не можеха да... Аз ще ви дам един чип съвет. Когато си правих нови офис, търсих бюра, търсих активно бюро, което мога да носят два достатъчно тежки workstation и като се облегна 100 кг тюфлек като мен да не подава на тежеста. Накрая си взех холна маса от една верига за мебели, която пасна перфектно и беше само 200 лева. Да бе, има. Не оспорвам, но аз много ще обичам бюрото. Сигурно не е много хубаво като се местиш, ама... Ужасно е като се мести. Просто. Всеки път като мести офиса, павката ме моли да го изхвърли. Верно ли? Да. Милен. Он се е видел в чудо.